Спри да използваш слаби думи, ако искаш да влезеш във форма. Много често, когато водя предварителни разговори с потенциални клиенти, забелязвам, че колкото по-неуспешни опити има даден човек, толкова повече започва да използва слаби думи, а не силни и категорични. Слаби думи са, например, мисля, че ще се справя, може би ще се справя, не съм сигурна дали ще успея, но ще опитам. Не съм сигурна дали ще мога да съм стрикна. Знаеш ли какво казват жените, които години наред се провалят? Точно тези думи. Оставят си вратичка за бягство, ако случайно отново не успеят, за да не се почувстват зле. Истината е, че ако тръгнеш с нагласата, ако стане, вече си загубила. Само че няма ако. Ако си решила наистина да го направиш, го правиш, независимо от това какво се случва. Замисли се, каква е алтернативата? Да продължиш да не се харесваш, да започваш и спираш цял живот, докато накрая не се озовеш в мъчителното влизане във форма, което така и не се случва. Затова промени думите си, ако искаш да промениш резултатите си. Започни да си казваш: ще се справя, ще тренирам редовно, твоите вярвания определят твоята реалност. Няма как да вярваш, че ще се провалиш и да се случи нещо различно. Намери своето вътрешно защо и действай. Няма план Б. Ако искаш да ти помогна да започнеш да вярваш в себе си и да постигнеш своята мечтана форма, може да ми пишеш Shape Up на лично съобщение. А за още подобни видеа, харесай това и ме последвай.